10 минути след 8 гледате Европа сутрин в неделя сутрин. Каква трябва да е и каква ще бъде икономиката на 2020 година и евентуалните последици от трайно влошаване на отношенията между Съединените щати и Иран. Знаете, следим водещата международна тема последната седмица. Имам удоволствието, мой гост да е господин Николай Василев, бивш министър на икономиката, бивш министър на транспорта, финансист. Здравейте и добре дошли. Здравейте, благодаря за поканата. Аз благодаря, че сте тук, господин Василев, за много години. Първо започвам, разбира се, с вътрешно-политическите вълнения и сюжети. Оставката на Нено Димов, екоминистъра, след водната криза в Перник, ще се задълбочи ли според вас, като гледате отстрани, политическата криза в България? Това, което се случва, не би го нарекал чак политическа криза, защото как го наричате? Няма да падат правителства, според мен. Сменят се министри от време на време, може би по-често от друг път, ама това по-скоро е част от нормалната ситуация. Сега аз с водния сектор никога не съм се занимавал и не смятам, че съм експерт конкретно по темата, която се случва. Дали за такова нещо трябва да бъде по-късно арестуван действащ министър, ми е трудно да преценя. Това е първият подобен случай. Чули се дали това е най-лошия министър за целия преход, че на него му се случи. По-късно ли беше арестуван Нено Димов? Значи, щом за пръв път се арестува действащ министър и продължава да бъде задържан, това е каквито искате епитети да му сложим. На мен ми се струва малко диспропорционално на фона на ситуацията. Просто нещата могат да бъдат разследвани, обсъждани, оставки на министри и така нататък и без арестуване, но това е просто лично усещане. Прокуратурата превърна ли се в главно действащо политическо лице, в главен герой, не само в този сюжет, а и през последните години? Ролята и в политическия живот, според мен, се засилва очевидно. Да. Добре, смятате ли, тъй като от сутринта запознахме зрителите с различни статии по темата, според наблюдаващия прокурор това няма да е последното повдигнато обвинение към бившия вече екоминистър, ще има още сдадени постове и сменени министри. Как мислите вие? Спомните ли си, когато имаше една тежка катастрофа в Северо-Западна България, се заминаха трима министри. Сега те не са се заминали, защото в деня са били там и са направили катастрофата, а просто някакси симптоматично, очевидно в България някои сектори много изостават. Аз бих отговорил малко по-широко на вашия въпрос. Докато водния сектор 30 години от началото на прехода е държавен, докато го управляват политици и държавни чиновници и докато той се нуждае от много-много милиарди евро инвестиции в инфраструктура и не ги получава, нещата няма да стават по-добре, ще стават може би по-зле. То това е с цялата държавна собственост. Ако държавата трябва да управлява телевизии, хотели, ресторанти, телекомуникации, банки, то всичкото ще бъде такова. И според мен, не знам какви уроци не сме научили за целия преход, но държавата просто в посткомунистическата икономика е лош стопанин на всичко, според мен. Така че, ако бяхме кондиционирали водния сектор, той да привлече на пазарна основа огромни инвестиции, може би нямаше да има подобни ситуации. Не ми отговорихте обаче на въпроса. Мислите ли, че ще има още оставки? И трябва ли да има? Защото се заговори, че всъщност ВК сектора е под шапката на регионалното министерство, пък Нено Димов се е разписвал като шапка на екоминистерството. Аз не смятам, че тук мога да бъда много полезен, защото това е чисто политически въпрос. Аз в момента не съм в политиката, така че като гражданин ще видим какви оставки ще има, но за мен по-важно е как се реши проблема с водата. Добре, за да не излизаме от границите на България, вие като бивш транспортен министър, друга една тема, която се разви горе-долу по същото време, паралелно с тази около екоминистерството. Коментара ви съвсем накратко за отмяната на първоначалните условия за въвеждането на тол системата. Отново беше отложено нейното стартиране, след като превозвачи заплашиха с протести, споразумяха се в крайна сметка с премиера Борисов. Вашия коментар? Разочарован съм. Защо? По няколко причини. Първо, защото в България всякакви реформи не се случват. Те се отлагат, намаляват и общо взето се не се случват, провалят се. Тол система в България можеше да има много отдавна и трябваше да има. Защо някои ваши зрители ще кажете, ама защо аз да плащам като пътувам, като мога и да не плащам?
Ами то не падат от небето парите за ремонт на пътната инфраструктура. И според мен много по-важно е да има високи тол такси и винетки не за българските граждани да ги плащат, а за да ги плащат и чуждестранните превозвачи, които минават през нашата страна. В момента те минават почти безплатно на фона на това, което се случва в Европа. Всъщност ние с вас и нашите зрители с данъците си субсидираме чуждите превозвачи да минават безплатно през България. И колкото по-малко, на по-малко пътища се събират тол такси и колкото са по-низките, толкова повече няма да има пари за ремонт на пътищата и ще питаме защо в България винаги сме най-изостанали, защо младите хора искат да ходят на запад. Ами те нещата по този начин са свързани. А правителствата за пореден път показват липса на политическа воля или много слаба воля. Всеки, който им спретне някакъв протест, те отстъпват. Аз, например, нали, не че всичко, което прави президента Макрон, ми харесва, но дано да издържи в неговата ситуация, където въпреки протестите трябва най-после да реформира доста забатачената френска пенсионна система. Ако и той се провали, значи целият свят е в фаза на антиреформи. Е, ако не се бяха договорили и това, недоволство в сектора на превозвачите продължи. Според мен правителството трябваше по-добре да обясни каква е ситуацията. Бил съм транспортен министър, на мен не са ми минавали номера от рода на блокиране на пътища, саботажи и така нататък. Ще припомня, че министрите на транспорта могат да отнемат лицензии на транспортни фирми, това включва и таксиметрови и всякакви други, които използват превозните средства за блокади. Така че признавам си, ако на мен ми се беше случило такова нещо, аз нямаше да отстъпя, защото правилното е за държавата да събира такси за пътища, за да може да ги ремонтира. И последно по тази тема, таксите 11 вместо 18 стотинки на километър за тировете, например. Това ниска ли висока цена е? В България всичко е ниска цена. Ако се разходим с вас с автомобил за 24 часа до Централна Европа и се върнем, примерно до Загреб или до Будапеща, ще се окаже, че ще платим повече пътни такси, отколкото годишната винетка в България. Е, добре. Чудим се после защо в Хърватия и в Унгария били по-добри пътищата ми. То е ясно защо. Ако искате да няма, да направим всичко да е безплатно в България и тогава нищо няма да има. От тук да минем и към икономиката, която ни очаква през 2020 година. Упорито ваши колеги казват, че очакваме нова финансова криза. Не само в България, а и в Европа, която да удари и нас. Прилича ли ви ситуацията в момента на тази от 2008 година, например? И по какво? На мен страшно ме прилича ситуацията на 2008. И това не е добре. Всъщност паралелите са много, разликите са малко. Паралелите. Надули са се цените на всички активи по света до небесата, даже сега повече от тогава. Безработицата е на световно рекордно ниски нива. Включително и в България, както потвърди. Да, в България съвсем. Да. Освен това, света е доста задлъжнял, даже повече от предния път. Сега пак си мислим, че уж сме научили всички уроци от миналото и от предишни кризи, и тогава така си мислихме. Тогава обаче си мислихме, че кризи няма да дойдат изобщо. Сега не казваме така. Може би света е една идея по-подготвен за икономическо земетресение, но то пак ще ни изненада, ако се случи. Между другото, и аз съм от хората, които от 2-3 години чакат да има някаква рецесия по света, но няма. И сега трябва да призная, че тази година пак може да няма. Като икономист ви казвам, че както сейзмолозите не могат точно да предвидят кога идват земетресения, но те винаги ще дойдат. Така икономистите не могат да кажат кога ще дойде кризата, но рано или късно живота показва, че тя винаги идва. И колкото по-късно, може би по-лошо, защото тогава тя е по-дълбока като предния път. Правителството обаче ни успокоява. Казват ни, ето пак имаме така добре структуриран бюджет. От друга страна, експерти казват ми, да, обаче той е същия като предишните. Вчера бившият кмет на София, Стефан Софиянски, говорихме за брутния вътрешен продукт на София и за това, че голяма част от него е концентриран единствено в рамките на столицата. И неговия коментар по темата беше проблемата, че брутния вътрешен продукт е малък. Вие съгласен ли сте с това? Брутния вътрешен продукт е примерно два пъти по-голям от преди 10 години и той пак е малък и ако се увеличи още 5 пъти, ще е пак по-малък от този на Германия, така че той е малък, да. Но ще ви призная, като участвах в второто коалиционно правителство до 2009 година, 2008 година в България имаше огромен излишък до към месец август, примерно 3 милиарда или повече даже, може и 6 да е бил в един конкретен момент, лева. И тогава правителството го поизхарчи. Очаквайки, че от Запад се задаваше някаква криза, бях от министрите, които казаха, дайте да го спестим за черни дни. А сега правим същото. Миналата година имаше голям излишък и декември месец го изхарчихме, излязахме на дефицит.
Тоест, ние не се подготвяме за криза, обратното. Правим същата, всъщност по-голяма грешка от предния път. За мен в такива златни времена, както са в момента, когато безработицата е много ниска, има растеж, доходите растат рекордно, всички доходи, беше идеална година за големи спестявания. Наистина ли ни растат рекордно доходите? Аз се чудя защо... Ние май не го усещаме съвсем по-добре. Чудя се защо във всяко предаване ми задават водещи един и същи въпрос. Значи, за последните... Защото това вълнува хората. За последните 4 години средната заплата в България може би е нараснала с 40%. Кое от това изречение не разбирате? В смисъл, за 4 години заплата с 40%, това е страшно много. Ще дойдат времена, когато ще има намаляване на доходите и по-висока безработица и тогава тези златни времена в момента ще ни се струват като мечта. Ще ни липсват. По-високи данъци за богатите, това беше едно предложение, за което говорим периодично. Сега последно Кристалина Георгиева каза, че според нея държавите и правителствата трябва да обмислят такъв ход. Според вас, в България възможно и правилно ли е да се приеме такава мярка? Не. Защо? Кристалина Георгиева, знам, че го каза, не трябва да цитираме нейното изречение, извадено извън контекст. Тя не е говорила за България, не е казала, че държави така, като България трябва. Така, тя каза правителствата. Да, пускате. Но тя говори предимно за западния свят и по съвсем различна тема. Предлагам да не смесваме това, какво е казала тя. Като един от хората, които са участвали активно в намалението на преките данъци в България през предишното десетилетие, се гордея, че ние сме държавата в Европа с далеч най-ниските данъци и в световен мащаб сме една от държавите с ниски данъци. А ние не сме офшорна зона, ние сме си нормална държава. И това е едно от малкото постижение на българската икономическа политика и най-голямата причина защо е добре да има инвестиции в България и български и чужди, защо българите да остават в България, да не ходят да плащат чужди скъпи данъци на високи данъци на чужди места. Ако ние и това предимство си унищожим, всъщност следващия път ще ме питате, има ли България поне едно предимство в икономически смисъл и може би ще ви каже, че няма. А сега има ли България? Това ли е единственото предимство на България е в икономически аспект? Най-голямото, а иначе винаги можем да кажем, че в България е спокойно, при нас климатът не е лош. Ние сме част от Европейския съюз и НАТО и сме стабилни. Това са големи предимства. Те са по-скоро политически. Но в икономически смисъл ниските данъци помагат. В този смисъл. Вчера говорихме с вас малко преди да започнем разговора. Мария Габриел, нашият еврокомисар, каза, че на фона на 25% в европейски мащаб от младежите, между 18 и 25 до 30 годишна възраст, млади хора, които биха искали да започнат собствен бизнес, в България този процент е едва 10. Защо толкова критично нисък процент? Страх ли ги е младите да инвестират в нещо собствено или по-скоро не усещат сигурност да го правят? Ще ви изкажа няколко хипотези, мои виждания по въпроса. Причините вероятно са няколко. Първо, Европа като цяло не е най-предприемаческият континент на света. За мен Съединените щати са по... Там хората повече обичат бизнес, повече поемат рискове и това е някакси в културата на съответната нация. На второ място, в сравнение с Западна Европа, няма как Източна Европа да е по-бизнес ориентирана, след като цели две поколения на нашите родители. Те изобщо нямаха никакъв бизнес и думата бизнес беше мръсна дума и дори престъпление. И те тогава 0% от хората са искали да се занимават с бизнес, нали така? Затова следващото поколение отнема доста време за промяна на манталитета. Това ми е в следващата хипотеза. На трето място, през последните години, ако включите всички новини и видите с какво се занимава обществото изобщо, последното десетилетие, за мен то се занимава с всякакви видове политически проблеми и се занимава с основната тема еврофондове. Тоест за нас бизнеса е дайте да освояваме едни еврофондове. За мен това не е достойно и не е много перспективно, защото прави хората по-малко по-мързеливи и по-малко конкурентни. Преди 10-20 години, ако включите същите новини, според мен много повече се говореше за думите инвестиции и бизнес, отколкото сега. Сега защо не говорим много за бизнес? Говорим, има и бизнес предавания. Недостатъчно. Телевизия Европа, недостатъчно. Бяха повече. И също така, последната ми хипотеза е, че ако това проучване е направено в сред младите хора до 30 годишна възраст, част от тях, не малка, е отишла да учи в чужбина и да работи там. Може би е отишла част от предприемчивата част от младите хора, може би казвам, защото това не е изследвано според мен, но ако тези хора се върнат в България, процентът ще се увеличи.
Господин Василев, имаме малко време. Анонсирах в началото, че ще говорим все пак и за България в контекста на международните отношения. Отношенията Съединените щати и Иран, случилото се през последните дни, напрежението по уста Иран, Съединени щати, как ще повлияе икономически и политически на България според вас? Никой военен конфликт не може да бъде добър. Близкият изток не е много близо, но не е много далече от нас. Тук, поглеждайки на глобус, е съвсем близо. Всеки военен конфликт е потенциален, би разрушил много човешки съдби, ще има много трагедии. Възможно е това да доведе до някаква световна рецесия, например заради повишена цена на петрола рязко, ако това се случи. Той вече започна да се повишава доколкото. Да, но може да скочи още рязко, ако наистина има конфликт, защото в момента има само риск от конфликт, но няма реална ситуация. Много се надявам да се размине този път, но зависи от по-големите държави, не от България, за съжаление. За нас не е добре да има конфликт. Единствено сектора на износ на специална продукция би имал благоприятни пазари при конфликт, но това не е достатъчно, защото трябва да го искаме. Специална продукция? Оръжие. Оръжие имате предвид. Освен цената на петрола, какво друго би могло да продължи да се вдига, ако се стигне? Мен повече ме притеснява цялостно една рецесия. Значи, рецесия означава икономически спад, т.е. икономически растеж да спре. И това може да стане или заради високата цена на петрола, или защото рецесия отдавна се очертава да има и сега, ако изведнъж има голям конфликт, в който търговията и инвестициите бъдат намалени и туризма да не говорим, тогава това може да причини следваща криза. И финално, в тази обстановка, как оценявате вие поведението външнополитически на България? Видяхме, например, премиерът Борисов миналата седмица се срещна с заместник главния секретар на Съединените щати, който е на посещение в България, след което отиде да открива Турски поток с Ердоган и с Путин. Балансираме ли и правилно ли е това поведение? От край време съм привържен на западната ориентация на страната и като цяло ориентацията не е западна, би могла да бъде още повече. Не смятам, че е допуснат някаква грешка с тези срещи. Напротив, през този мандат смятам, че външната политика на България е доста активна и бих я нарекал и успешна. Имаме активна позиция на Западните Балкани и като цяло за нас се чува повече. Но имиджът ни в международен план не е достатъчно добър. Все още ни подритват в Европа като един от двойкаджиите по всички въпроси. И в този смисъл смятам, че е крайно време да се насочим към еврозоната, а не след 10 години пак да ме питате кога ще влизаме в еврозоната. А време ли ние да се насочим към еврозоната? Подходящ момент ли е, защото финансовият министър постоянно измества датата, сякаш? На една конференция, на която бях модератор на панела, в който участваха Борисов, Станишев и Горанов, финансовия министър, започнах воденето на панела с следната африканска поговорка. На въпроса кога е най-доброто време да се засади едно дърво, отговорът е най-доброто време е било преди 10 години, а второто най-добро време е сега. Добре, да завършим с тази африканска поговорка. Много ви благодаря за интересния разговор. Ще ви очакваме отново в студиото на Европа сутрин. Николай Василев беше мой гост. Европа сутрин сега продължава с новините само след минути с Ангел Бончев. Останете с нас.